За една година кражбите на акумулатори в квартала не спряха, даже се увеличиха малко. Какво ли не опитах? Дебнах от прозореца с ловна пушка. Целия се бях маскирал в бяло, защото стените са ми в бяло в стаята, за да не ме види крадеца. И да го дебнах, само да ми пипне акумулатора и да го отстрелям в главата, да му се пръсне черепа. Слагах корабна сирена, за да може като дигне капака да звуковата вълна да го унищожи някакси, да го изпари в небитието. Кабели от високоволтов проводник включвах, за да може да го тресе ток и да не го пусне в продължение на години, ако може, за да видя как се разпада плътта на крадеца. Обаче не помогна, само ми създаде много главоболия. Плащах сметки за ток големи. Така, скоробни компании имах проблеми. И так, изобщо и много средства дадах. И какво ли не опитвах? И в крайна сметка само разходи, нерви, напрежение и така или иначе си ми крадяха акумулатора. И тогава реших, че най-добре е да опитам аз да открадна акумулатор, за да разбера мисленето на крадеца, докато краде акумулатор. За да вляза в неговия ритъм и когато го науча, да мога да го хвана от опита, който съм натрупал като крадец на акумулатори. Тогава се замислих от кой да открадна акумулатор и реших, че най-добрият вариант, разбира се, когато решиш да откраднеш нещо, е да крадеш от най-добрия си приятел. И реших да открадна акумулатора на Жоро. Той ми е най-добър приятел. Ако ме хване в крачка, ще му върна акумулатора, ще му кажа извинявай, шега си направих. И така, нали, може да се размине лесно, пък и да не се размине, най-добър приятел ти е, винаги може да му кажеш майната ти, да му се разсърдиш и той да се почувства виновен, че те обвинил в кражба. Една нощ го издебнах, как се прибра, видях го, че и той дебне, защото и на него му крадат акумулатора. Изчаках го да се унесе малко, видях, че заспа от прозореца, падна на земята явно вече много изморен, взех му акумулатора и докато го правя това, се чувствах като герой от филм. И ми беше толкова приятничко и вкусно ми беше и взех акумулатора и се затичах и бях като балерина. Тичах и към къщи, той изобщо не ми тъжеше. Подмятах си го от щастие, че съм откраднал акумулатор и се прибрах къщи и тогава се зачудих дали да му върна акумулатора или да си го запазя за себе си. Обаче си изплаших, че мога да реши, че аз съм украл акумулаторите до сега и затова реших да си затрая и го продадох този акумулатор. И с паричките отидах в кръчмата, защото там имах натрупан дълг. Върнах си дълга и в този момент кръчмаря каза, идваш в най-подходящия момент. Точно мислих да затварям, защото просто няма пари. И сега с тези парички сядай, какво ще пиеш? Чакай само за момент да отида до месаря, да му върна на него ни пари. Върна му пари на месаря. Месаря каза, аз до сега само като бонове имам в една тетрадка. Реални пари през мен не са минавали от 4 месеца. Всеки взима, а не дава. Така че идваш точно на време. И той каза, и аз ще дойда в кръчмата, ще донеса саламче, кашкавалче, лютеничка, хляб и лук. Обаче преди това само да отида до едно момиченце от квартала. Ние си го ползваме, нали, като има нужда. А и без нужда си го ползваме, да ви кажа често. И отиде, даде и пари, защото тя услужва, нали, ама срещу заплащане. Не е така, да кажеш, от добро сърце, нали, да услужва на хората. Тя каза, айде, аз ще дойда в кръчмата за цвят, да имаме момиче в компанията, ама пътим само ще мина през един приятел, да му върне едни пари
И къде, къде? При Жоро, моя най-добър приятел, от който му откраднах акумулатора, защото пък той е полицай. И знаете, не имаме проблеми. И той пък и върши някаква услуга пък на нея, за която аз не знам точно какво прави. И затова обаче тя трябва да си му плаща, защото пък работят в схемата и още други хора, разбирате ли? Някакво объркване, нали? И той си взе паричките, купи си акумулатор и каза, я и аз да дойда в кръчмата, нещо искате ли да взема, фъстъчки земи, че тук няма. Зе, дойдохме и се събрахме целият квартал, така да кажа, и седнахме на масата и всички доволни, никой не дължи на никой пари. Жороснов акумулатор, всички доволни. И тогава осъзнах, че всъщност кражбата е добро. Когато видим много хора заедно да се усмихват, да са фриволни и да са с приповдигнато настроение, несъмнено става дума за някаква грандиозна кражба, в която всички те участват. Кражбата обединява, върти икономиката, върти важните неща, се въртат между хората и всички са щастливи. Например, имаш бормашина в мазето, или по-скоро нямаш бормашина, а ти трябва. Трябва да забиеш един пирон. Отидеш, разбиеш 10 мазета, вземеш бормашина на някакъв човек, който си е купувал тази машина от ГДР преди 50 години и не я ползва. Пробил си е там една дупка, за да наблюдава съседката, да кажем, в другия апартамент. И след това си е зарязал тази машина в мазето и тя почва да не се върти, почва да се разваля тази машина. Тя като не работи, тя се разваля. А така като му откраднеш, хем правиш услуга на този човек да си има място в мазето, да си сложи буркани, примерно с люти чушки, да кажем. Хем правиш услуга на бормашината, че да не се развали. Хем си правиш услуга на себе си. Хем след това оставиш бормашината, някой друг да открадне. Правиш услуга и на друг човек, и на трети, и на четвърти, и на пети, и така. Затваряш цикъла. Тая машина става нужна и необходима. Кражбата прилича на подаръка. Проблема при подаръка е, че ти подаряваш, да кажем, подаряваш джапанки на някой твой приятел. Обаче той, да кажем, има 20 чиста джапанки, защото всички му подаряват джапанки. Ситуация. Случва се такива неща. И тези джапанки той няма какво да ги прави. И това е точно безполезното. Докато когато имаш нужда от нещо, ти го крадеш точно това нещо, ползваш си го точно това нещо и след това го даваш на друг да го ползва. И всъщност, ние в България, понеже от към производство не виждам как точно ще стане. Ние не сме народ, който ще произвеждаме някога нещо. Поне да си усъвършенстваме кражбата, която ни е заложена в кръвта и ние си го умеем. Всички в България крадем. Даже може да разширим възрастовата граница в кражбата. Тя да падне до 2-годишна възраст, да кажем още в детските ясли. Преподавателите могат да се създадат преподаватели, които да възпитават от децата усещането за култура на кражбата. Както и по-възрастните хора трябва да се научат да крадат и те, ако не са крали, разбира се, което по принцип ме съмнява, те да кажем, че са по-неловки. Ми така направи се, че не го виждаш като ти краде, за да може да толерираш кражбата от страна на възрастните хора. И на децата така, толерирай, нека да крадат. Като го видиш, че открадне, пък се завърти на другата страна, за да си помисли, че го открадна и то ще си свикне. И ако сега крадеме само 80% от населението, хубаво е тези 80% да се увеличат и по възможност до 99%, нали, само да кажем кърмачетата не могат да откраднат, нали, защото още не са добре с ръчичките. Обаче другите нека си крадат с производство до тук, така или иначе, нали, ние сме абсолютно импотентни в това вече, но пък за сметка на това, кражбата си имаме в кръвта, още от хайдути и така нататък, нали? Но това трябва да се развива. Кради, построй университет. Кради, построй нещо друго. Кради, дай на съседа, дай на оня, дай на тоя. А ние какво правим? Крадем си тук на дребно по квартала. Нямам акумулатор, от кого да открадна? От Жорката ще открадна. Той ще открадна от Валю. Валю ще открадна от това. И накрая все някой в квартала няма да има акумулатор. Разбирате ли? Открадни от съседната махала,
който интересува другата махала, има ли няма ли акумулатор. Взимаш акумулатора на съседа от другата махала и целият наш квартал си има акумулатори и няма проблеми. Другите да се оправят. И ние ако започнем масово кражбите в България, този кръг ще почне да се разширява, разширява, ще навлезе Сърбия, Гърция, така нататък, така. И това като огън ще се кръгообразно ще се оголемява и ние в центъра ще богатеем. Тези в периферията, значи румънци, гърци, те така иначе нали, няма значение. Сърби в Черно море, там пирати, ако има, и те ще си богатеят. И най-загубили ще бъдат Северните щати и Южна Америка и на изток, там Япония. И, нали, ни ги знаеш, ни те интересува, страдат ли, не страдат ли. На едро ниво обаче проблема е голям, защото един политик открадва милиони, заделя много малка част за кебапчета, кюфтета, рейсове, за да може да спечели пак изборите, пак да краде. Обаче той не дава, не влива това, което откраднал, защото той мисли само да вземе много пари и да се ги пакетира и да се ги сложи в буркан и то буркан да си го закара в швейцарската сметка и там да си го остави в буркана на съхранение в някой сейф. А не го пуска този буркан надолу, за да може да се завърти икономиката крупно вече. Прави ми впечатление. Ако хванем крадец, който краде на дребно, там изливаме цялата си енергия. Фокусираме се върху дребните крадци. Те, които крадат до 50 стотина лева, като открадне и цялата национална агресия се излива върху ето, той открадна бор машината. Дайте да го убием. А когато някой открадне милиони, си казваме не наядаха се те. Лягаме, хапнем си кюфте, легнем и заспиваме и на другия ден сме забравили, че някой си откраднал милиони. И това е големия проблем пък на народа тук в България. Ние някак си прощаваме на те, които крадат много, пък не са включени в икономиката, а на те, които крадат по-малко, там сме безпощадни. Въпреки, че и ние сме в същата ситуация да крадем по-малко от тук, от там, но на нас си прощаваме, на другите не прощаваме, а най-много пък прощаваме на те, които крадат най-много. Защото на дребничко гледаме и ние, много ни е закрит. Е, така сме, малко. Това трябва да се промени. Трябва да изискваме от тези, които крадат милиони и да дават. Не само да взимат, но и да дават. Когато създадем култура на кражбата у децата, един ден ние ще създадем и политици с култура, с умение да крадат от името на целия народ, да крадем ние, а не само един човек да краде и да труп. Да вземем пример от някоя съседна страна, например Гърция. Там, примерно, политиците крадат по-много, обаче взима си 20%, нали, от кражбата, всеки крадец трябва да си вземе някакъв процент, но другите ги дава на народа и народът живее спокойно, приятно, не бърза за никъде и е доволен. И когато ги хванат вместо престъплението, вместо да има някакъв проблем, те им казват, дайте сега ще ми дадем още помощи, да си крадат още, да може нали, народът да си е щастлив и спокоен и правителството да е спокойно и ние всички, всички, които сме в играта, всички да сме спокойни. Сиртаки и това е. А ние да вземем западния свят. Там кражбата има традиция. Още от фолклора, от останалста, преди да има писменост даже, хората са предавали от поколение на поколение смисъла на кражбата. Там се си въвели нали, приказки за деца, Вилхем Тел, Робин Худ, например, нали, хора, които крадат с мащаб. Убиват, ако трябва. Нали, това си е в реда на нещата. Да откраднеш и да убиеш, за да няма нали, улики. И вземеш, обаче дадеш. Дадеш, за да хем никой да не каже, той открадна, хем така да казват, абе не само, че той не открадна, ами той готин пич, даде ми пари, не много, но ми даде пари. И той си взе, купи си хубава шапка,
хубав лък си купи, за да мога да краде по-големи суми, нали, от по-богати хора и така всички са доволни. И ние тук в училищата трябва да въведем такива предмети. Хитър Петър не е много удачно, защото това е, нали, надребничко. То затова може би оттам идват и проблемите в по-големите етажи на държавността. От Хитър Петър. Всичко да е, нали, излъжи оня, да вземеш 10 стотинки, да си купиш боза. Разбирате ли? Това не е много, много готино. Вилхем Тел, Робин Худ, това са емблематични герои и това си в учебниците, в учебната програма е заложено това нещо, за да могат децата да знаят. Крадеш и даваш, крадеш и даваш. В западния свят, когато вече всички са били що годе добре, дай да крадем от другите. Отиват в Нигерия, пращат армия, избият 10 човека да вземат страха от нигерийците, правят си колония и почват да грабят. Всичко това обаче къде отива? В народа. Построй хубава къща за този, за онзи, хубав университет, дай образование и така. Те изведнъж, заради всичките тези колонии, са си направили хубав стандарт на живот и това има столетна традиция в кражбата. Те толкова финно крадат, че то в момента дори не се казва кражба, те дори, защото все пак кражба има, звучи малко неприятно да кажем, и те са заменили думата кражба с думата помощ. Много по-милосърдно звучи, много по-приятно така за средния зрител. Е много хубаво да чуе помощ. Имаме проблем, необходимост от малко парички, на кой да помогнем сега, от кой да помогнем или на кой да помогнем, това зависи как точно се изразява. И дай да помогнем на братски иракски народ. Отиваме в Ирак, пращаме самолети, валяци, багери, сриваме всичко до основи, избиваме малко хора, нали, за да е по-ефектно, оставяме по-богатите, другите, нали, си е пълнеж, нали, махаме от пълнежа, оставаме те, които ни трябват, след което почваме да пращаме фирми строителни, с тези пари, които сме дали на иракския народ, си плащат на нашите фирми, за да изградат Ирак наново, връщаме си паричките в нас, взимаме малко нефт, малко форми или там каквото има в Ирак и всъщност хем не сме дали пари, хем сме взели пари, хем пък са ни и благодарни иракчаните. 3 в 1. Киндер сюрприз. Просто това е най-добрият, просто това е съвършенството на кражбата, което ние, за съжаление, сме много далеч от това, но ако може поне малко да прихванем и си създадем армия и примерно превземем Братислава, да кажем, и ние ще можем да я разрушим, да пуснем български фирми, да асфалтират улиците на Братислава, да построят нови кооперации. Ние в това, специално за София, имаме много фирми, които могат да строят, имат нови квартали, имаме опит в строежа на това. Верно, не е много качествено строителство, но пък все пак братския народ ще ни е благодарен на каквото и да е, като дойде зимата, нали? И така, и те ще са доволни, и ние ще сме доволни, и така ще си създадем ние наша си култура на богатството. И си мисля, че България трябва да създаде крадци със самочувствие. Това ни липсва в момента. Един крадец със самочувствие няма нужда да складира в банки, няма нужда да трупа. Той знае, че има целия свят. Когато нещо му трябва, той просто си го взима. Докато съвременните политици ги е страх, че утре няма да могат да крадат, защото не са добри крадци. Затова те трупат, защото утре може да спре кранчето и те могат да станат бедни. И този страх ги кара, освен да крадат от чуждите, да крадат и от своите си. Един крадец със самочувствие е изтънчен. Той има нужда от хора, от изява. Той има нужда да бъде готин, да бъде пич. Затова един крадец със самочувствие не трупа само за себе си, ами дава
за да може да си създаде общество, където да бъде тачен, за да може да говори с някой, а не да е самотен в палата, който си е построил. И най-важното, един крадец със самочувствие има достатъчно много време да построи нещо, да измисли, да направи нещо за другите и за себе си. Нещо, на което той да се радва и другите да се радват. Ето, това има нужда България. От крадци със самочувствие. Защото ние всички, за съжаление, тук крадем на дребно. Крадем от своите си, крадем по-малко. Ние всички крадем като кокошкари.